китайско дело, китайския град Джунджоу, централната китайска провинция Ханан. Въпреки мобилизацията на стотиците чистящи машини и 10 000 души, движението по основните пътни артерии беше напълно блокирано. А у нас смях се очаква в началото на следващата седмица. Преди това, че пътят валежните ще спрат. Северна България ще буха слаб до умерен вятър, когато се възапят и дените повърши там ще останат доста по-низки от тези в юг. Пътът вятърът ще се обърне от изток и отново ще се усилва. Ще се усилват и валежите. Температурите и в Южна България ще се понижат. Събота все още ще вали и тенденция към спиране. Неделя ще е дъждовито, особено в Северна и Източна България. Вече ще е дъжди без валежи. Температурите ще се понижат още малко. Неделя на следващата седмица ще има променлива облачност. Главно в западната половина на места ще превали. Възможно е през нощта и рано сутринта за кратко да превали и сняг. Все повече зимата ще